Нови глоби за шофьорите в нарушение. От вчера, 1 септември, официално камерите на тол системите следят и средната скорост по определени отсечки. Всички подробности около мярката ще научим сега именно от Рая. Рая, здравей! Здравейте! Камерите на тол системата вече ще засичат не само колко бързо сте карали, а също така и колко време ви е отнело да изминете дадена отсечка. За сега те засичат средната скорост само по автомагистрала Тракия и по северната скоростна тангента, а вече са определени и други 50 отсечки, в които нарушителите ще получават глоби. Мярката коментираме с пътния експерт Румен Дунев. Здравейте! Здравейте, добро утро! Какво цели всъщност въвеждането на тази система за средна скорост? Това е едно от смислените решения и изменения в закона за движение по пътищата, което ние считаме, че драстично ще дисциплинира водачите. Моето наблюдение през последните няколко уикенда, в които ми се наложи също да пътуваме, че водачите, тъй като не знаят кои са зоните, които се измерва средна скорост, са значително дисциплинирани, карат в ограниченията. Много рядко са тези, които правят безразсъдни изпреварвания и карат с висока скорост. Защо обхвата за сега е само автомагистрала Тракия и северната скоростна тангента? Не би ли трябвало да е по-всеобхватен още от самото начало на въвеждане на мярката? Според мен лично трябва всички камери на тол и всички зони, които са налични и изградени към момента, да влезат в употреба. Въпросът е, че е необходимо техническо време, за да може да се изпълнат всичките тези отсечки една по една. Няма как да стане едновременно за всичките, но е редно, тъй като всички трябва да спазваме закона за движение по пътищата в Република България. Да, и чакаме и информация за тези други 50 отсечки, за които казах. До каква степен има риск от грешки обаче? Аз първо искам да кажа, че може би с работата по средната скорост и камерите трябваше да се направи едно дигитализирано приложение, което да известява шофьорите, защото в крайна сметка пътната безопасност е превенция. Наскоро слушах за добрата работа на КАТ и Пътна полиция, че има съставени много актове и фишове за превишена скорост и за други нарушения. Това вече са извършени нарушения и ние може само да сме щастливи, че една малка част от тях не са трагични пътно-транспортни происшествия. Затова може би ние ще внесем и ще предложим от Сдружение автотехнически експерти по пътна безопасност да се създаде такова приложение, така че водача, който се движи с превишена скорост в съответния сектор, да може да бъде известен до няколко минути, че той в този сектор е карал с превишена скорост, да се знае каква е неговата санкция глоба, за да може той в останалата си част от пътуването да бъде дисциплиниран, да спазва ограниченията и да нямаме пътно-транспортни происшествия. Това е смисъла на превенцията. Така е. И за финал да ви попитам, вътрешният министър Даниел Митов предлага доживотно отнемане на книжките на пияни и дрогирани шофьори. Вие как гледате на това предложение? На пияни и дрогирани шофьори, рецидивисти, т.е. такива, които след като един път е отнето свидетелството, са заловени втори път. Аз такава мярка в целия Европейски съюз не знам да съществува. Може би държавата трябва да работи в посока да стимулира водачите да запазват своите свидетелства и да ги опазват, а не да им се отнемат с лекота, защото един такъв водач-рецидивист, на който се отнеме книжката, според мене, ще продължи да кара своя автомобил без свидетелство за управление, при положение, че вече няма какво да му вземат, той ще си позволява да пие, да употребява наркотични вещества, да кара с превишена скорост. Чувството за безнаказаност в един такъв водач ще е много по-голямо и той по този начин ще се насърчи рецидивизма. Благодаря ви. Това са новите правила и санкции на пътя. Ние продължаваме да следим всички промени за шофьорите. Благодаря ти, Рая, за това включване и за тази информация. След кратката рекламна пауза, уважаеми зрители, ще си говорим именно за идеята на МВР министъра Даниел Митов, за това книжките на дрогирани и пияни водачи да се отнемат до живот. Какво мислят юристи и пътни експерти по темата след малко?